Защо Холивуд продължава? Защо се създават такива филми и какъв е смисъла на тази война? Здравейте, аз съм Кай Ревюс и в днешното ревю ще разгледам филма Civil War и ще чуете моето мнение. Филмът е екшън, режисиран от Алекс Гарланд и неговия каст се състои от хора като Кристен Дънст, Уагнер Моура, Стефан Макнили Хендерсън и други. Цялостната идея на филма е как проследяваме една гражданска война в САЩ и работата на журналистите. Тук всичко звучи много добре, нали, интересно, нещо ново, но дали реално са успели да изпълнят задачата си добре? Накратко, не, но нека се потопим малко по-надълбоко в сюжета, за да разберем къде е проблема. Още в началото се запознаваме с нашите главни герои. Ли Смит, която е военна фотографка, Джоел, който е журналист, и техният ментор Сами. Поради тази война, която е обхванала САЩ, те искат да стигнат от Ню Йорк до Вашингтон, за да разпитат президента. И тук започват проблемите с сценария, защото нито не обясни на кога се развива това действие, защо има война, кой с кого се бие. Само знаем, че има западни сили, които искат да убият президента и те са водени от Калифорния и Тексас. Сценария не е добре измислен. На сутринта, когато те ще тръгват, Ли разбира, че Джо е позволил на млада журналистка с името Джеси да се присъедини към тях при тяхното пътуване и тя е доста против това, защото Джеси е неопитна, много е опасно за нея, а това е доста опасна мисия според Ли и трябва да има някакъв така наречен експириенс в тази професия. Докато пътуват, те срещат двама техни познати, а именно Тони и Бохай, и Тони се разменя превозните средства с Джеси преди тя да потегли с Бохай и продължават напред. Тук може да се каже, че идва ключовата сцена във филма, но имайки го в предвид самия проект, тя е просто една изтипосана сцена, а тя именно е как Тони и Джеси биват заловени от военни, които погребват хора, цивилни, просто в масов гроб. Това защо ми трябваше да го виждам? Ако може някой да ми обясни каква беше идеята на това нещо, бих му бил много благодарен. Просто да се дава револута и му давам парите, ако ми обясни. Останалата част от групата разбират за това, за заловяването на тези военни на Тони и Джеси. Отиват да говорят с тях, че е станала някаква грешка. Всички освен Сами, поради възрастта си, ако се наложи бягане, той е доста стар човек. И отиват да говорят с тях, че стана някаква грешка, че те са от преста, просто дали може да си ходят. И военните почват да ги разпитват, че откъде си, он е от Мисисипи, он е от Тексас и някакви такива. И тяхната цел, кой е бил истински американец. И поради тази причина убиват Тони и Бохай, защото не са от Америка. Как съдиш по това? Не знам на сценариста и на всичките хора, които се занимавали с този проект, как му са си казали, ето това е уникална идея, ще избухнем. Останалите са спасени точно от Сами, човека, който те оставиха назад поради възрастта му, просто вижда опасността, качва се в техния ван и блъска военните, но при това бива смъртоносно ранен и това е неговият край във филма. Травмирани от този факт, останалите пристигат в базата на западните сили в Шарлотсвил, където разбират, че хората на президента просто са предали Вашингтон, смисъл му да отидеш да се виж президента, няма грижи, просто е така, чао и това е. Нашето трио се присъединява към западните сили, когато нападат окръг Колумбия и Джеси тогава вече съвсем не е страх от нищо и многократно се излага на опасност, а пък Ли през това време преживява някаква бойна умора. След това те се присъединяват към 5 войници, които отиват към Белия дом, където мисията им е да убият президента и там вече съвсем Джеси
се излага на всякакви опасности, буквално застава на линията на огъня, за да направи снимки и за да не бъде убита, Ли вижда, че ще бъде застреляна, отива и я застава пред нея, бута я и така... Кой ми пише сега, бе? Така ли? И като Ли бута Джеси, така тя умира, но Джеси прави снимки, докато нейният ментор, буквално нейното вдъхновение да иска да стане фотограф и фотожурналист по-скоро, умира и без никаква емоция. Това не мога да го разбера. Аз очаквах да е някакво трогателно, нали? Такива са филмите, принципно имат някаква връзка, заформиха. Тя в началото не се кефеше, но после се я прожи да научи някакви работи. Тук няма нищо, тя просто се снима, става и продължава напред с войниците. И за края на филма Джеси, Джоел и петимата войници са притиснали президента и докато той е легнал на земята, казва на Джоел, който иска да го интервюра, казва: моля ви, не им давай да ме убият, и след това бива застрелян и това е краят. Като заключение, макар че CGI-а, ефекти, такива работи бяха окей, просто много натежа, недоизмисления сценарий и това извинение за филмов проект. Аз бих му дал 5 от 10, но съвсем можех да мина и без него. А вие колко бихте му дали? Може да ми напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако се абонирате и харесате, много ще помогнете на канала ми да се развива и да продължавам да правя това, което ми харесва. Аз бях Кайо Ревюс и до следващия път. Чао, чао!